Бог е с него. Че Бог няма никога да го лишава от своето присъствие. До тогава, когато и в долина да не се плашим. Защото казваме, че препълването и трябва да бъде преливане. Не само тогава, когато идваме в църква, когато взимаме това, което ни е нужно и да не прелива. Защото каза Еремия: извикай към мен и аз ще дойда, ще избавя. Извикай към мен и ще покажа велики тайни, за които ти не знаеш. Извикай ме дена напас, аз ще дойда, ще те избавя, а ти ще ме прославиш. Ето това трябва да бъде твоето преливане. Защото твоето свидетелство за Господа ги кара хората да дойдат при Исус. Трябва ние да бъдем препълвани с това. Препълване и да бъдем преливане и към останалите, които наистина да усетят и те тази тръпка, тази копнеж, тази сила от нашия Господ Исус Христос. С това божествената мярка за твоят живот, както казва в Лука, 6 глава от 38 стих, казва Божието Слово: давайте и ще ви се даде. Сега тук основно не казва само за пари. Тук относно не казва само за пари да даваш. Бог се интересува и от твоето лично време. Бог и го интересува от твоята лична връзка. Как даваш времето си? Как наистина устояваш живота си пред Бога? Да, и парите са средство, пред които наистина ти помагаш и на другите. Без да знаеш, помагаш на твоят брат, на твоята сестра. Обаче тук не става въпрос само за пари, давайте и ще ви се даде. Тук става въпрос и за време, и за хваление, и за поклонение, и за веселие, и за радост. Затова казва Господ: давайте и ще ви се даде добра мярка, натъпкана, стърсена и препълвана, и ще ви се даде в скута ви, защото с каквото мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Ако аз искам брат Мишо да ме обича, аз трябва да му покажа любов. И да усетя тази любов от него. Ако ние искаме да препълва сърцата ни от Господа с нашето единство, ако ние искаме хората да ни приемат, ако ние искаме хората да ни се радват, ако ние хората искаме да